как да разберете, че сте в присъствието на злото? Това не е като дъждовен облак, който се появява и можете да го видите явно. Или когато в стаята стане студено и можеш да го усетиш. Така че как Божието дете да знае когато е в присъствието на злото? Добре, единият от начините е когато усетите силно безпокойство. Ще се почувствате силно принудени от Святия Дух да напуснете даденото място или да си тръгнете от даденият човек или компания. И така ще разберете, че сте на грешното място или с грешните хора. Но нека да поговорим и за това, когато злото е в даден човек, как да разберете? Как ние като християни можем да разберем някои от знаците, които ни казват дали даденият човек, с който общуваме, е повлиян от демоничен, нечист дух? И вие наистина трябва да сте в Господа, за да разберете това, защото не може да се види с просто око. Всеки изглежда нормално и представително отвън. Отвън всеки е чист, облича се добре, но вътрешно може да са в жалко, окаяно зло състояние. Така че как можем аз и ти да различим видовете хора, с които да общуваме и да разширяваме взаимоотношения? Първата група хора, които трябва да избягваме, е да се пазим от тези, които прегръщат греха. Това са хората, които все още се наслаждават и се отдават на греховна дейност. И трябва да избягваме такива хора, защото Библията ни предупреждава за това. Разширеният превод на 1 Коринтяни 5 глава 11 стих казва: Но имах предвид и сега ви пиша, да не общувате с никого, който се нарича брат, християнин, ако е блудник, сексуално неморален, сребролюбец, идолопоклонник или грабител. С такъв, такава, не трябва дори да ядете заедно. Библията тук ясно ни казва: да не сме в компанията на тези, които се отдават на грях. Има ясна разлика между някой, който се бори с греха, и някой, който се отдава на греха. За тези, които се отдават на греха, Библията ни инструктира да избягваме такива хора, дори и да не ядем с такива хора. Аз вярвам, че Библията толкова изрично ни предупреждава за грешни хора от този тип, защото те биха могли да ни заразят с това, което правят. Друг тип хора, които трябва да избягваме, са тези описани в Притчи 24, 1 и 2 стих. Библията гласи: Не завиждай на злите хора, нито пожелавай да си с тях, защото сърцето им размишлява за насилие и устните им говорят за пакост. Харесва ми, че Библията използва думата желание. Нито пожелавай. Защото можем и вероятно повечето от нас в някакъв момент пожелаваме да бъдем в компанията на такъв тип хора. Библията ни предупреждава: ако дадени хора са зли, да нямаме желание да бъдем с тях. И може би се питате, но какво точно означава зъл човек? Грехът е зло в очите на Бога. Ето защо ни е казано ясно, че не трябва да завиждаме на злите хора и да не желаем тяхната компания. Не трябва да имаме желание да бъдем в компанията на самовлюбени хора или егоистични хора, или горди хора.
Това не означава да се разхождате с осъдителна нагласа. Опитвайки се да откриете слабостите или греховете на хората. Не. Но това, което трябва да предприемем, е да бъдем внимателни. Да бъдем внимателни с такива хора. Като дете на Бог би трябвало да знаете, че лошата компания разрушава добрият морал. Така че трябва да вземете мерки и да не се излагате на хора, които потенциално могат да нарушат ходенето ви с Бог. Друга група хора, които трябва да избягвате на всяка цена, са тези с религиозен дух. Религиозният дух е демоничен дух, който пречи на човек да замени истинската връзка с Бога с техните вярвания. Никога не трябва да си затваряме очите за този тип хора, защото те представляват опасност за нашата вяра. Тези, които са с религиозен дух, са толкова фокусирани и заети с правила, системи и как трябва да се правят нещата, че забравят за главното нещо. И това е самият Бог. Религиозният дух закоравява сърцата на хората срещу Бог и трябва да сме наясно с това тактично влияние. В 2 Тимотей, 3 глава, от 1 до 5 стих, Библията ни казва: А това да знаеш, че в последните дни ще настанат усилни времена, защото човеците ще бъдат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горделиви, хулители, непокорни на родителите, неблагодарни, нечестиви, безсърдечни, непримирими, клеветници, невъздържани, свирепи, неприятели на доброто, предатели, буйни, надути, повече обзети от сладострастие, отколкото от страст към Бога, имащи вид на благочестие, но отречени от силата му. Също такива хора отбягвай. Всеки, който има само вид на благочестие, трябва да избягваме. Сега, когато казвам всичко това, аз в никакъв случай не ви казвам напълно да ги избягвате, да ги укорявате или осъждате. Ние трябва да обичаме хората, но някои хора трябва да бъдат обичани от разстояние, което означава, че вие се молите за тях, ходатайствате за тях и молите Бог да бъдат освободени. Един истински християнин няма да осъди никого, защото знае, че самият той е получил милост. Следващият път, когато срещнете някой такъв човек, когото трябва да избягвате в името на вярата, ето какво трябва да направите. Първото нещо, което трябва да направите, е да прекарате възможно най-малко време с този човек. Второто нещо, което трябва да направите, е винаги да се опитвате да отклонявате темата на разговора и да говорите за Бога, за Словото Божие и за покаянието. Сега, третото нещо е ключово нещо, което трябва да направите. Трябва да се молите за този човек. Молете се Господа да покаже милост към него, така че да види грешката, която прави. Дори и да избягваме тези хора, ние трябва да продължим да ги обичаме с любовта на Бог. Ще дойде момент, когато вие като вярващи ще трябва да решите. Ще стоя силен и ще следвам Божието Слово, независимо от какво и кой ще трябва да се откажа. Идва момент, когато трябва да решиш. Ще бъда закотвен и ще върша онова, което е угодно на Бога. Ще простя, дори когато ми е трудно да го направя.
дори когато съм бил наранен. Ще дойде момент, когато ще трябва да решиш да стоиш във вяра. Дори когато не виждаш изход от ситуацията, в която си. Днес може би си атакуван в дадена област от живота си. Опитвал си всичко, за да решиш проблема, но нищо не работи. Нищо не се променя. Скъпи приятелю, това е моментът, в който трябва да заемеш позиция и да повярваш. Да повярваш в силата на кръвта на Исус Христос. Тя ще те избави от всяко робство. Повярвай в силата, която е в кръвта на Исус Христос. Христос може да те освободи. Той може да ти даде победа. И може да те освободи от всяко зло. Време е да заемеш позиция с Божието Слово срещу силите на злото. Стой твърдо. Стой в доверие. Стой в правда. Псалми 56, 3 стих казва: Когато съм в страх, на Тебе ще уповавам. Чрез Бога ще хваля думите Му. На Бога уповавам, няма да се боя. Какво ще ми стори човек? Ние трябва да бъдем мъже и жени, които се доверяват на Господа. И имайте предвид, че ще можете да стоите твърдо, когато се доверявате на Господа. Така че, ако се чувствате блокирани, ако се чувствате под атака, помнете, че Библията казва в Псалми 31:24: Дерзайте и нека се укрепи сърцето ви, всички, които се надявате на Господа. Бъдете силни светии и стойте с вяра. И докато правите това, Бог със сигурност ще се намеси във вашата ситуация. И затова, като деца на Бога, аз вярвам, че е време да се доверим на Бога. Вие сте посланици на Всевишния. Изправете се! Изправете се срещу лъжите на дявола! Изправете се с истината на Евангелието! Изправете се с силата на Святия Дух! Изправете се с Божията сила! Насърчавам ви, докато стоите с вяра, молете се и искайте от Бог да бъде с вас.